от използване на нови рецепти и документация, свързана с недавно отчитане на строителните работи. Разликата е още по извършените касови изчисления, касово разбиване на строителните работи. Разликата е 750 хиляди. От направено фактуриране и по-точно неизвършена работа, които са фактурирани. Фактуриране на взети неизвършени работи. Има още разлика 168 хиляди. Ето каза колегата, предстои втора проверка да се направи с вещи лица, да се извърши тази сума окончателна ли. Искам да поясня, че сумите, които са записани в ревизионния доклад, са на базата изчисления на вещи лица, които страната не ги е наели. Те са наети от Държавна финансова инспекция, има такъв доклад и на тяхните разчети, на техните данни е подготвен материал и изготвена констатацията, която беше връчена на Извинявайте, но не разбрах, не смейте, но нещо проспете. 750 хиляди лева разлика, а после споменахте някакви 160 750 хиляди лева са от спазване на нови рецепти при извършването на строителната работа. А 168 хиляди лева са от фактурирани и извършени работи, които не са извършени. Които изобщо не са извършени. Общината колко средства върна по този проект? Това е сега. Извинявайте, господин Андонов, колко средства върна общината всъщност по този проект? Имаше някакво връщане на средства? Общината не върна, просто не получи пари. Каквото е платила, остава за нейна сметка. Пълна корекция получи по този проект. Тоест по този проект европейски пари никакви не са плащани, всичко го плаща общината. Колко? Да, за сметка на общината. Каквото е платено до сега, това ще направи точно сега. Да, въпросът, който господин Мирели каза, да ви дадем точна информация за